Ай си ми бе, мъркуйч! Напрегната битка, тупани си кръв, фърчат черва кървища. Дами и господа, добре дошли в следващите епизод от моето Майнкрафт оцеляване. Време да спаме, нали? Упс. Спим? Да, време да спаме, бързо да редим да спим. Така. Имам да ви показвам много, много неща. Някои ги видяхте току-що набързо, други ще ги видите след малко. И не знам даже откъде да започна. Бях отишъл за нещо на някъде. Забравих за какво. Да, сетих се за Glowstone. Ама нямам. Добре, сега. Мале. Та, като за начало почнах от тая рибарска пещурка, която реших да удължа и да направя този малък кей, който той всъщност си имаше кей преди това нещо, но тук преди се стоеше да се лови риба, а сега и нямаше къде да си паркирам лодката, затова реших да направя този малък кей, тук да си паркирам лодката и също прекарах може би час и половина просто в ловене на риба е с това чудо. Лъкъв да си имам Breaking Lure 2, Breaking 3, което стана 5 durability. И хванах някои неща, които ще ви ги покажа после. Нищо интересно. Опитах се да хвана книга Frostwalker или Mending? Да, Mending. Но не хванах нищо. Затова почнах да строя някакви работи. Това на отия. Реших да добавя тук един флаг на това нещо. Той епизод ще говоря много, да знаете. Той епизод и днес е денят, в който от може би 2-3 месеца насам имах възможност просто да седна, да пусна Майнкрафт и да играя. Което може би звучи нормално за някой от вас, но за мен последните няколко месеца въобще не беше нормално просто да седна и да играя Майнкрафт буквално с часове. Но да, днес е деня, в който имам цялото време в деня просто да правя това, което ми се прави, и правих много работи, които сега ще ви покажа. Така, кея. Направих кея, така, сложих там някакви декоративни работи. Флага реших да го сложа, защото повечето кейове имат различни флагове, такива работи, които ви казват, примерно, ако идвате от някое друго място по реката и си паркирате лодката и знаете, че като видите този флаг и знаете, че сте, например, на това място, или видите друг флаг, знаете, че сте на друго място. Абе, като цяло пристанищата имат флагове, мисля. Ако нямат, вече имат. И това, затова реших това да бъде лилав и сив, тъй като, нали, имаме тая тема там с дракона. Сега трябва да се прехвърля някак си ето нататъка, без да сполвам други работи. Сега ще ви покажа нещата, които хванах от риболова, който правих. Но понеже забелязах, че някой да беше написал в коментарите, че от доста време в този свят не се е случвало нищо друго, освен снапшот и буквално ревюта на снапшот. Плюс минус някой друг билд и нещо такова. Което е напълно вярно и затова си има причина, ако даже бих казал, че е доста умишлена причина, нали. Както ви казах в началото, днес за първ път мога да седна спокойно и да играя играта и всъщност да ми е приятно да я играя. Не че преди не ми е било приятно, но просто преди, когато строях нещо тук в този свят, каквото и да е било нещо, винаги ми е трябвало много време да първо да отида в Creative, да го измисля как да бъде, след това да дойда тук, да го построя, да отделя време за детайли и за всичко. И като цяло отнемам много време. И когато нямам това време да го отделя, да го направя на Creative и след това да просто да ми е приятно да го построя тук, като липса това време и просто не ми е приятно да играя играта, ми е интересно,
И затова до някъде снапшотите спасиха като цяло и поредицата, защото ако не бяха снапшотите, на тази поредица щеше да има клипа може би един път, два пъти в месеца. Да, защото, както казах по-ясно, по-рано, просто няма кога. Но! И сега. Нещата, които хванах, са ето това. Mending Fishing Rod, Mending Hook of the Sea Fishing Rod, Lure и Mending Fishing Rod хванах. Lux Mending, Power 4, Power 3, Power 3, Flame, Power 3 и други разни работи. Хванах и ета книга и хванах и доста риба. Сега обаче не знам къде да стоваря тия цветя, затова ще ги остава тук. А да, правих често нормал правих. Още това нещо, което правих днеска. Така, добре, тия неща ще ги запаза. Сега, да отидем да си взема храната. И след това продължаваме вече към по-съществената част. Но... Супер приятно ми е в момента да играя. Да играя играта, просто защото мога и мога да отделя време да правя това, което искам, а не да бързам и да правя неща, които не искам и... Така. Продължаваме нататък, там виждате лек... така, поглед на това, което се случва. Минаваме по пътеката и навлизаме в тая част на селото, което е като цяло не преработено, но до голяма степен завършено. Тук имаме пиле в лодка, което не знам как е отишло там, но наслагах малко лилии, наслагах листа, фенсове, нали, тая ограда, която имаме още е от там, която е заобикалена навсякъде. Наслагах няколко рандом лодки по реката, просто за някаква декорация. Тук има още една. И тук има още една. И реших да направя този лек парк тук. Защото това място беше много празно, ако се върнете в предишния клип, по предишния всъщност. Това място е супер празно тук. Затова реших да го обграда с листата, фенсовете. Построих две полукъстъм дървета от като те, които са там в селото. Две такива големи. Имаме входа на парка с леката пътечка. Това е кошче за буклук, защото така. Има някаква рандом саксика. Това нещо, това е голстон, което, нали, да служи за лампа, но също казах ти за рибата? Да, това е рибата, която хванах. Стаки 40 почти риба и сьомга и така. Това са карти в item фреймове. Когато сложите карта в item фрейм, тя става такава голяма. Но това е карта на кое е това? Това е карта на горната част на селото, т.е. е там. Трябва да спим. Между другото, докато го строях това нещо, ми се щупи мишката и трябваше да ходя да си купам нова мишка без майтап. Поставих снимка във Facebook и баба. Но сега, нека запазим минутото мълчание за моята скромна мишка, която струваше невероятните 9,99, но днеска в не помня колко часа беше, след обед тя предаде богодух и буквално полетя към третия етаж. Не, всъщност полетя от третия етаж към портите на рая, предполагам, или портите на мишките, където отиват, които изфърчат през терасата. Затова, амен. Дориме. Тега продължаваме нататък. Та, парка. Просто пейки, огън. И сега по-интересното е това, тази част на картата. Не, това е горната част. Нали? Да, това е горната част, където сме в момента. Всъщност, това е...
замъка. Ага. И това тук е също като... Е, това тук, защото обърках картите. Но мисля някъде да направя някаква сграда, постройка или къща или нещо такова, в която да направя една голяма карта на целия този свят, така че аз да събера всичко. Уй, какво? И да е просто като някаква зала, в която да се виждат всички неща, които сме направили по света. Ме изглежда много яко. Това тук е... Това тук е... ето това. Той е бряг, който ти е нагоре. И това тук е кръгчето с... Кое е това? А, това е кръгчето, е там с мечовете. Да, ето ги, това са тук шоповете. Това е рибарският там магазин. И това тук ми е честрума. Така, дърво. Това нещо няма да ви казвам какво е, ще ви оставя вие да познаете в коментарите, да видим дали някой ще бъде познал. След това, след парка, тук продължих пътеката, да, това е ясно. Довърших това нещо, Blacksmith-а, защото в Blacksmith-а имахме печка, която вече, която вече работи като хората, между другото. На този снапшот, който е този 47C. И сложих е тая малка маса, която на същност да имаме Envil, нали, тук идвате, ковете си инструментите, идвате тук и ги сушите и тук ги слагате в чест. Нали. И това тук би трябвало да е... щях да кажа казан. Варел. Не. Варел. Да, да кажем варел. Как беше другата дума? Много съм спрял. Бидон. Варел звучи по-хубаво. Да, това трябва да е варел, който... Нали, тук си чукате... ковете инструментите, слагате ги във водата, но водата се изпарела, както се вижда. Това се прави с шише. Правите си една бутилка, идвате тук и... Нали, водата в казана намалява. И... Нали, да кажем на ушки, че водата тук свърши, идвате в... варела. Бидона. Взимате си вода от това нещо, дето не се отваря. Защото не се отваря, не питайте, няма смисъл да се отваря. Взимате си вода и си пълните тук това и готово. Тук има саксия, тук няма нищо. Но това също става тук за пълнене на бутилки. Без никакъв проблем, защото е течаща вода и не свършва. Така че един доста лесен дизайн за туба с вода. Не. След това какво направих? Да, продължих тази пътека. Почнах да правя тия работи, които много ми харесват. Това е като билборд, мини билборд на всяка една сграда, която да казва каква е сградата. Така че да кажем, че вървим тук по пътеката. И ако случайно не сте се досетили, че това би трябвало да е... такова е ферма за дърво. Ето тук, като отидем, имаме сапнинг, което казва, че е ферма за дърво. И това е фенси, фенсгейт и го отваряме насам. По принцип може и да е така, но така на мен не ми харесва, защото стои във въздуха. Затова по този начин има повече смисъл, според мен. Така че реших така да бъде. Тук има същото, саксия. И за Blacksmith-а имаме Iron Match-а. И... друго май не съм правил. Да, тук направих тази пътека, която, нали, е черен път ушким. Тук трябваше да сложа голстон, който пък забравих. Имаме риба. Пак табела. И... то това е. Ха, ма не е толкова много, сега като се замисля. Изглеждаше много, отнем доста време, беше супер яко. Сега, тук нещо трябва да сложа, защото е супер празно. Не знам какво да сложа, може би... ако имате някакви идеи, може да ги оставите в коментарите, но мисля да е нещо като...
беседка, нещо подобно на това тук, този парк. Просто нещо да запълня мястото. Какво ще прави, бе? А, да, трябва да си изфарми още лилии, защото нямам водни лилии. Честрума, това, това. Абе, наистина ми изглеждаше като много, пък то не е много. Само да кажа за хората, които са написали, че това е фонтан. Не, не е фонтан. Може да е нещо друго, но не е фонтан. Сега, наръчно ще чакам да стане вечер, защото това е най-новия снапшот, 13-та от 47C, който излезе днеска, което е петък, или го гледа това с събота, предполагам, или неделя, бе един от тия дни. И снапшота излезе докато играех, така че не съм чел какво има ново и такива работи. Но едно нещо, което случайно разбрах и е супер яко. Къде е този? Сега ще ви го покажа. Ето го. Ага, това не се чува, но... Ага! Имаме! Майнкрафт след колко? 5 години откакто е излязал, 4 може би, най-накрая има звукови ефекти. Има ефекти, когато биете някой, като гледам, май няма, когато стреляте някой. Как го оцелих, не знам. Но има ефекти, когато го нали критикал хитвате. И са супер яки, чекайте да надуя. Аха. Ебе! Аре бе! Това е много яко. Нямам текстчър пак, ако се чурите. Не съм с някакъв рез такова саундпак или нещо. Между другото, като говорим за текстчър пакове, ако има някой, който знае как може да подкарам текстчър пак на снапшот, на най-новия снапшот, ако е възможно, може да напише в коментарите, защото бих искал да си играя с тоя, с текстчър пака с небето, което знам, че е възможно на снапшот, но не знам дали е възможно на най-новия снапшот, който се съмнявам. Но все пак, ако има някой такъв човек, който знае... Когато направи това движение, нали, това с острието, което излиза, нали, ушким перфектния хит, който се получава, нали, когато това се зареди до край, получава... се получава то саунд. Звуков ефект по-скоро. А когато спамим някой друг... Някой друг на боксова круша, няма ли да дойде? Когато се спами, се получава тоя... Не знам какво ще има ново, може да има още някакви нови работи, но не съм гледал, както ви казах. Аре бе, къде са всички мобове? Аха. Аля, хубава. Но да, най-накрая от както не знам колко време е излязла вече Майнкрафт. Най-накрая се сетиха да добавят звукови ефекти. Не знам, що няма обаче с лъка. Е, може би има. Може би е. Е, това е звукови ефект. Което е мих. Май, това е друго нещо. Това е малко силно, май. Я да видим той ендермен. Аре бе! Ема ми бе! Мъркуч! Давай си ми бе, мъркуч! Напрегната битка, тупани си кръв, фърчат черва кървища. Аха. Ай-яй-яй-яй-яй! Върни се бе!
Абе, не си забавен, няма тук. Къде ми е звукови ефект, бе? Аре, бе. О-о. Чакай, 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 чакай. Тествах си звукови ефект, бе, просто так, такъв. Така, мисля, че знам. Упс. Мисля, че знам какво искам да направя. Ето тука, на празното място. И сега ще го започнем. И вие ще ми кажете какво мислите. Ух, мерси. Кога не съм ям ябълки? О, сега ще изям даже. Сега, да помислим обаче. Да кажем, че входа на това нещо, което иде, ще е и тука, примерно. Така че нещото, което ще построим, ще бъде в тази част, така че тази част. Ауч, това е малко шумно. Тая част ще бъде свободна за това. Това искам да го изравна горе-долу така. Аха. И тук искам да построя един бърз кладенец. Нали, въображаем кладенец, който ще е кладенски. Така казахме, входа тук. Нали? Аха. Така. Това не съм го мислял и в момента карам каквото дойде. Но да кажем, че така. Оу, ще ми трябва айрон. Така, трябваше ми колдърн. Та, не знам между другото, тая мишка сега като я слушам как клика, особено дясното копче, имам чувство, че е някаква брутално шумна. Не знам дали ти се чува толкова силно в клипа. Защото не съм я пробвал, но се надявам, че не се чува толкова силно, защото се чува доста силно. Сега, да кажем, че това ще е нещо, кофата, която се взима вода. Понеже тия работи вече са нормални, или поне изглеждат нормални, може да ги ползваме по този начин. Кобълстон ли не взех, бе? Също 100 май не ми трябва, да, не ми трябва. Ще направим и такива. Така. Да. Може да ги сменя обаче с кобълстон стени. Не знам, ще пробваме, ще видим. Как ще стане. И дега. Така. И някакъв покрив. Леле, това как клика. Чувам го. Покрив. Покрив. Всъщност не. Искам да се слабове. Може би най-обикновен плосък покрив. Сега ще видим как ще изглежда. И това имам чувство, че трябва да е по-нависоко, за да има по-добър ефект. Е така. Аха. Да, това трябва да... Тия ще ги сменя с кобълстон стени, фенсовете, защото не ми харесват. Но сега, ако сложим малко вода в това и вземем това празно шише... Направим така. И е супер. Тук може да... Пак нямам кобъл... Трябва ми кобълстон. Може да му направим... По принцип... Кладенците, които съм виждал аз... Отстрани имат... Нещо като малка маса, на която след като си извадите водата да си сложите... кофата и да не се олейте с вода. Която е нещо такова. Не знам, може и да го махна това, защото е малко кекаво. Така, време е за спинкане. Сложих му вода, вече е официално перфектният кладенец. И за сега ще бъде така, махнах тази глупост тук отстрани, но време е за коментарът от предишния клип.
отново. Който е на Краш. Нали така? Да, Краш. Той пита Хелън понякога, когато правиш клипа, чудеш ли си, че говориш само на стените и никой не те чува, когато пуснеш, предполагам, клипа. 7638000 хора. Хиляди хора го гледат. Надявам се 7638000 хора да го гледат, защото ако го гледат 730 не хора, ще е много странно. Но да се чуда, предполагам е странно и за много хора е странно да правят клип, защото ако се замислите, реално в момента стоя в една стая и си говоря на монитора. И затова повечето пъти казвам, че за да правите такива работи, трябва да, просто трябва да го правите, за да свикнете да снимате клипове, защото е доста странно. И за времето се свиква, нали, но като цяло е доста странно, защото си говорите сам. И всъщност говорите на някой, но в момента не говорите на никой. Както е, това ще е за клипа. Искам набързо да ви благодаря последните няколко седмици. Последните няколко седмици, понеже имах повече време така да внимавам, не да внимавам, да следя коментарите на всички клипове. И ако не сте забелязали, коментари от сорта на първи, втори, трети и такива подобни спам коментари са изтрити. И така мисля да бъде за напред, докато имам възможност да следя коментарите и да всеки един коментар, да следя коментари и да чиста такива коментари, които са спам, защото един човек като напише първи, идва втори човек, който казва, че аз съм първи, става, идва трети човек, който казва, вие сте пълни идиоти, аз съм първи, идва четвърти, който им се смее, идва пети, който казва, не бе, аз бях първи, аз бях, и така и става един спам. И по принцип нямам нищо против да спамите такива коментари. Проблемът е, че като има такъв спам, тия коментари превземат всъщност смислените коментари, които бих искал да видя. Така че просто не ги оставяте, защото така или иначе бъдат изтрити и зависи в какво настроение съм, може да бъдете баннати, не знам. Както и да е. Но да, в последно време не ги виждам толкова и виждам доста хора да си помагат в коментарите и като цяло хората да бъдат хора, което е много хубаво за това, което се опитвам да правя, да градим някакво общество и комьюнити, за което им благодаря, че сте хора. И ще се видим в следващия клип. Дождане!